Надявам се да изберем достойни представители, които да бъдат както образовани, така и да защитават нашите интереси, цели и да се грижат за общото благо, допитвайки се до народа всъщност. Те да се доближат до младежта по някакъв начин, до ученици, студенти, представители на различни образователни институции, като отидат, запознаят се с тях, разкажат малко повече за тяхната дейност. Мисля си, че това е нещо, което ще е много добре. Вашият вод е ценен. Бъди различен, не бъди безразличен. Участвай в избора на Европейски парламент. Навършвайки пълнолетие непосредствено преди европейските избори, смятам за изключително вълнуващо това да мога да упражня за първи път правото си на глас. А ние като младото поколение на България, която е държава членка на Европейския съюз, според мен отговаряме за най-добрия избор за следващия 5-годишен мандат на депутатите, които от нашата страна не очакваме да има разлика и да бъдат отново 17 на брой. Мисля си, че основните закони, в които трябва да работят новите депутати, трябва да бъдат първо популяризация и даване на повече гласност за тяхната работа. Има наличие на различни уебсайтове и платформи, по които те работят, но те често остават неразбираеми за повечето хора. Нашият глас е от изключителна важност, защото според мен това ни позволява да избираме бъдещето си и държавата, в която живеем. Да има комуникация между различните институции, Европейски парламент, между други по-малки, например евроклубовете. Ние сме училище посланник на Европейския съюз и имахме удоволствието да се запознаем с такива институции, но други училища нямат. Това е нещо, което ще е добре да бъде променено. Според мен Обединена Европа трябва да бъде по-толерантна. Бъди различен!